Здравейте, драги зрители! Вие сте отново с предаването Полифония на инакомислието. Аз съм Боян Станиславски, с мен са Божин Трайков и Арто Артинян, постоянните гости и съводещи, може да се каже, на предаването. Здравейте! Здравейте! Здравей! Днес ще говорим за една тема, която изключително много вълнува не само българската публика и въобще тези по-заинтересованите от публичната кауза в Източна Европа. Поне това е моето наблюдение. Става въпрос за всякакви внушения, които се правят от страна на западни политически центрове и техните медийни синдикати, които много сериозно влияят на това по какъв начин ние тук в Източна Европа, в бившия източен блок, възприемаме реалността. И искам да поговорим днес за това предвид изборите, които трябва да бъдат организирани спрямо всичките взети до сега административни решения идната неделя, на 9 юни. Ще се проведат парламентарни избори и европейски избори, т.е. избори за Европейския парламент, 2 в 1. И искам да направим един обзор именно на такива внушения и вмешателство на всичко това, което може да се определи като soft power, като мекото влияние, което се упражнява от колективния Запад, да използвам новата модерна фраза, и да видим как това работи на българска почва. Сигурен съм, че повечето от нашите зрители, слушатели и така нататък са запознати поне до някъде не само с темата, а също така и с реакциите, които се предлагат от различни български политици и коментатори. Имам предвид и тези, пак тук навлизаме в тази сложна тематика, отляво и отдясно, ще я да кажа, но то вече политическия компас, колко е щупен, нали, то дума не ми се отваря в момента за това, защото това е тема за цяло предаване, но от целият политически спектър, така да кажа, в смисъл от това, което типично едно време го наричахме националистична десница, до последователни социал-демократи, социалисти и така нататък. От една страна визирам хора като Костадин Костадинов, а от другата страна хора като Ваня Григорова. И понеже на Костадин Костадинов му се обръща доста внимание в медиите напоследък, си мислех, че е хубаво да се съсредоточим именно върху това как в този план може да бъде поместена особата на Ваня Григорова и всичко това, което се говори за нея. Божине, да започнем с теб. Ти имаш наблюдения върху темата, не само такива преки от това, което е било натворено за Ваня Григорова по времето на цялата тази предизборна кампания, а също така и имаш исторически поглед върху тези неща. Така че ако обичаш, опиши ни тази тема. Общо и исторически и така по-стегнато към, започвайки от това, което си има възможност да наблюдаваш сега. Аз искам да се съсредоточа тук основно върху една ключова медия, която отново се появи в българското медийно пространство, която всъщност исторически има доста голямо влияние върху опита за формулиране на обществено мнение и върху опита за внушение на определени политики, която има много дълга история, още по време на студената война, и това е всъщност Свободна Европа, бившето радио Свободна Европа, което излезе с серия статии по отношение на Ваня Григорова, с много интересни заглавия, които са просто по заглавието може да се разбере какво се внушава на българската публика. Примерно, аз само да кажа, че ще сложим линк към тази статия в описанието на епизода, просто хората да имат за референция. Да. Едното заглавие, което излиза месец ноември миналата година, 2023, е във връзка с изборите в София за кмет, е следното. От крайно ляво до крайно дясно, но винаги с Русия. Кой издигна? Ваня Григорова. Като разбира се, внушението тук е, че серия от радикални, крайно леви и крайно десни партии стоят зад Ваня Григорова и всъщност това са русофилски партии. Същевременно най-новата статия за Ваня Григорова се казва още от същото, но не изцяло. Може ли Ваня Григорова да промени играта на изборите? Като отново внушението е, че всъщност Ваня Григорова едва ли не излиза от някакви такива кръгове на БСП, тя все едно е от също като БСП, ама не изцяло и така нататък. Но интересното в случая е, че винаги се прави някакъв паралел с
Нали, опитва се да се внуши, че Ваня Григорова след като тя заема позиция за неутралитет на България в конфликта, наред с други останали... Конфликта, нека става въпрос за войната. Да, конфликта в Украйна. След като тя счита, че България твърдо трябва да заеме позиция, да не се намесва в тази война по никакъв случай, по никаква форма, включително даване на оръжие, не дай си Боже, директно изпращане на войници и така нататък, тя е определена за русофил, защото това била позицията на Владимир Путин. Нали. Позицията за преговори, която, нали, също и Ваня Григорова застъпва, че този конфликт може да се реши само с преговори, не с ескалация и изпращане на оръжие, била позицията на Русия. Като съответно се внушават такива неща. Примерно, защо Ваня Григорова не била отговорила на въпроса, че е Крим, защо Ваня Григорова не била отговорила дали трябва да се вее украинското знаме в кметството нали, в общината в София, и дали Путин е агресор, неща от този род. Изключително, да кажем, смехотворни такива опити за нападки. Но интересното друго, което се внушава, е, че от друга страна Ваня Григорова се представя като човек, който едва ли не е достатъчно ляв, защото не се застъпва за ЛГБТ общност. И ето тук, примерно, точно както започнахме с предаването, де факто ние трябва наистина да се зададем този въпрос. Този въпрос с ЛГБТ, по какъв начин всъщност той се използва, за да се вклинява в едни традиционно леви политики, нали, които са базирани на идеята за борба с класовите неравенства, за по-добри социално-икономически условия. Това, което Ваня Григорова всъщност винаги е в основата на нейната кампания и в основата на нейната политическа дейност, това е основният акцент. Тя винаги се явява от позицията на синдикалист, който се бори за правата на работниците, т.е. мнозинството от българските граждани. И всички тези внушения един вид изкривяват същността на Ваня Григорова като политик. Това са нещата, които идват от свободна Европа. Обаче нека да се запитаме всъщност каква е историята на свободна Европа. Извинявай, преди да се запитаме това нещо, понеже тук предполагам, че следва доста дълго продължение на твоя отговор, искам все пак още за малко да се задържим тук и да имаме възможност, понеже искам да се обърна и към Арто с подобен въпрос. Тоест, това, което аз казах в началото и това, което Божин описа тук, внушението, което се прави, или по-скоро опит на внушение, който се прави от страна на Свободна Европа, което вече не е нито мрежа, нали, радиостанции, а е просто някакъв вебсайт, който е изключително пропагандно настроен и според мен това се вижда. Извинявам се за език, така, но това е доста просташка пропаганда за хора, които така не са прекалено гъвкави интелектуално. Но както и да е, прави се някакъв опит организиран и то така добре подреден за някакво внушение. Но Арто, ти смяташ ли, че това е реално внушение или по-скоро някакъв опит или отбелязване на активност? Защото аз, доколкото поне познавам медийния така спектър в България, там Свободна Европа не взема кой знае колко престижно място. Това е едно. Второ, с тези някакви подигравки, които тук Божин спомена, т.е. LGBT общността и нещата, които са свързани така с човешката сексуалност, която в момента се вкарва в политиката. Чудя се, има ли въобще някакъв шанс някой да обърне внимание на тези неща, понеже нали, в България все пак сме запазили някакъв тип здравословно отношение към тези неща и разбираме каква е разликата между, така образно казано, човешката сексуалност и политиката, и това не са неща, които се препокриват специално. Така че не знам дали те имат възможност, копирайки по един много евтин начин западни клишета, да наложат някакво свое мнение и да наложат някакъв тип действаща пропаганда върху това, което е българската публика, която, разбира се, е чувствителна към всякакви неща и всякакъв тип пропаганда, но точно тази, по този начин подадена, някакси ми се струва един много потенциално неуспешен опит. Как гледаш ти на нещата, Арто? Бояне, така подадената пропаганда от страна на този сайт може да бъде неуспешна в своите цели, но като цяло, според мен, институции като
Радио Свободна Европа, аз по инерция си я наричам Радио Свободна Европа, все пак трябва да си припомним, както Божин сега ще обясни много по-обстойно, тук става дума за много силна институция, защото зад нея се базира цялата сила на американската държава. И не само държава, но и на транснационалните, така да кажем, координиращи комитети и структури на международният капитал. В смисъл, тук говорим за по-скоро за една медия, която цели да задава тон, нали, правилният тон в политическия смисъл на думата от гледната точка на властващите. И според мен алгоритъмът тук е те задават тона, а другите трябва да го поемат. А другите трябва да го поемат и да го допълнят или да го повторят и така нататък, докато на всеки човек му се забие в главата, нали, правилната точка или правилните точки за мислене по определени политически въпроси. И според мен от тази гледна точка всичко, което се пише на български език от Радио Свободна Европа, трябва да се взема много насериозно, защото това подсказва същевременно политическите акценти, които се правят от властващите. Властващите в сферата на евроатлантизма и техните местни структури, НАТО, Европейски съюз и така нататък. Ясно. Добре, Божине, още само да питам това, което каза... Да, разбира се. Само да задам въпроса и отговори на него и разбира се допълни с всички там свои точки гледни, които искаш да кажеш. Но все пак искам да разбера дали, понеже Арто каза, че Свободна Европа в България, това е задаване на тон. Демек, пуска се тук нещо и там всички трябва да го прочетат и да си помислят, добре, нали, по какъв начин после трябва да представят или репредставят някакви нюанси от така... нали, нашето политическо ежедневие. И дали това е нещо като, примерно, с какво мога да го сравня? Политико. Има едно такова, нали, вебсайт и вестник и списания и така нататък, където всички се подиграват, че това американците обясняват на европейците, т.е. там на Брюксел най-вече, нали, какво трябва да мислят за определени въпроси. Дали това Свободна Европа изпълнява същата роля според теб тук на българска земя. Това и след това, нали, другите твои размисли, плюс после историята, ако обичаш, която искаме да разберем. Да. Ами, преди да тръгна към тази тема, припомних се една много прословута реплика, просто гениална според мен, на великия Майкъл Паренти, който е американски марксист от италиански произход, който казва, че за хората, които, така се изразя с неговия изказ, хората, които са тотално скапани от бачкане цял ден, нямат време да се чудят каква сексуална... Те нямат време за секс, камо ли да се чудят каква сексуална ориентираност са, каква е тяхната сексуална ориентация. Така че това беше във връзка с когато са го питали за въпроса за защо традиционно левите не говорят нищо за ЛГБТ и така нататък. Така че това е общо взето как тази тема винаги се вклинява, когато се заговори с цел да се отмести положението от основните проблеми на хората, които са всъщност ниско заплащане, бедност и така нататък. Значи, по отношение на Политико, това е много интересно. Политико всъщност като медия се формира сравнително скоро. Тя се формира по времето на управлението на Джордж Буш младши. Но интересно как изведнъж така доста сравнително скоро, в кратък период се оформя като някаква основна, едва ли не основен авторитет по отношение на политически анализи, не само в САЩ, но има и клонови в Европа. Като съответно в Европа съвсем наскоро излезе статия, която се опитва да унивини, която се опитва да изкара Продължаваме промяната, Демократична България, България, като някакви реформатори, като алтернатива на мафията, самото заглавие, нали, мафиотската държава изтиква българската демокрация до ръба, нали, така да го преведем, където има интервюта с бившия
двамата бивши министър-председатели Денков и Петков, които са така патосно говорят за защита на българската демокрация, за реформите, които са правили и за враговете Пеевски и Борисов. Обаче ние много добре знаем как Петков определи враговете Пеевски и Борисов като маркетингови врагове. ГЕРБ бяха маркетингов враг, ГЕРБ СДС в неговия изтекал запис. Така специално за Политико произлиза от основан от Робърт Албритън, който и произлиза от банкерска фамилия. Баща му е бил директор на Риксбанк, банка, която е основна за посланици в САЩ и за посланици т.е. посланици, които се намират в САЩ и американски посланици в други държави. Обаче, интересното е, че разследващи журналисти я свързват с пране на пари, спонсориране на тероризъм. Предполагам се разбира какъв тип тероризъм. По-скоро десен тероризъм тип контри от този род тероризъм. И най-интересното свързано с капитали на Пиночет. На бившия чилийски диктатор Пиночет, Аугусто Пиночет. Така че винаги трябва да се гледат, както се нарича, нека да следваме, както има един американски израз, следвайте парите. Тоест, откъде произлизат този тип медии? Ами те са свързани с... Ето тук виждаме връзката между големия бизнес и американското правителство. Всъщност Политико се спонсорира от лобисти, правителствени контрактори и всички други, които се опитват да привлекат вниманието на Конгреса, т.е. Американския парламент. И това е от думите на основателя на Политико, Албритън. Така че това е наистина една много така основна, така даваща тона медия, както се изрази Арто. Така че това по отношение на Политико. И Политико в момента, дали да кажем, примерно, може би има дори в някои отношения може би повече тежест, отколкото старата свободна Европа, поне по отношение на Западна Европа, да го наречем. Така че Политико по-скоро може би говори на Западна Европа. Докато Свободна Европа в момента говори на България и Румъния, мисля, че и на други места отново се възвърна. Значи, каква е историята на Свободна Европа? Първо да започнем отзад напред. Свободна Европа отново се появява на българския небосклон 2019 година. Отново се възвръща тази медия Свободна Европа. Този път под името Свободна Европа. В България и Румъния. 2001 година документ на ЦРУ, в който се изказва следната, пише следното. Тази инфраструктура като Свободна Европа е прекалено ценна, за да се изгуби. Ние не трябва да губиме тази ценна инфраструктура. Нека от тук над нищо, без коментар, просто нека да се направим изводите. Свободна Европа се формира 50-та година, като основните основатели на Свободна Европа са шефа на ЦРУ Алън Дълъс и тогава бъдещия президент Айзенхауър. Той още не е президент, 50-та година е Труман президент. И основно информацията тук идва от много ценната книга на Кристофър Симпсън, който е историк на медиите, който казва, че основната идея на Свободна Европа, когато се сформира, е с цел психологическа война, като се завуалира като радио спонсорирано от частни индивиди, за да не се свързва директно с американската държава, защото гласа на Америка е да кажем легитимната, т.е. официалното радио на американската държава. А Свободна Европа се завуалира, че е спонсорирана от частни индивиди. Но всъщност самата медия е разбира се, под контрола на ЦРУ. Интересна е тактиката на Бжежински 70-те години, Збигнев Бжежински, който е, разбира се, стратега на Джимми Картер
за създаването на Виетнам, на Съветския съюз в Афганистан. Нали? Това е неговата стратегия. Финансиране на муджахидините и така. Изключителен русофоб, Збигнев Бжежински, който неговата идея е, че идеята е един вид изгнанници да говорят т.е. нали, тези, които са изгнаниците в странство, да говорят на собствените си хора един вид. Не държави да говорят на държави, един вид българи да говорят на българи, така да го наречем, румънци на румънци и така нататък. Обаче винаги това са някакви разбира се, имигрантски среди, които са съставени от антикомунисти. В началото 50-те години голяма част от тях са свързани с нацистския режим, особено като се говори за Румъния, тези балтийските държави, като се говори за Украйна. Информация много за България не можах да намеря, освен че знам, че се подкрепят правителства в изгнание. Правителството в изгнание е това Цанковото правителство на Александър Цанков, който е нали, нацист, национал-социалист, привърженик на нацизма тогава по това време вече. Така че това е историята на свободна Европа, е пряко свързана с идеята за психологическа война и това, което споменахме преди в предишното предаване, че всъщност основната информация, която самия средностатистически американец си създава за Съветския съюз тогава, идва точно от такъв тип медии, които са главно съставени от имиграция, която всъщност са бившите нацистски колаборационисти, това са крайни антикомунисти, които откровенна пропаганда сипят и откровенни лъжи. Например, прословутата има един момент, в който се говори за някакъв документ, който е открит от убит комисар на НКВД, който бил целял който бил инструкции за терор над мирното население. Тоест как Съветския съюз да налага терор над мирното население. Обаче се оказва, че това всъщност е някаква инструкция за мобилни ескадрони за изтребление на самия СС, които са ги давали на такива нацистски колаборационисти в Украйна, в Беларус и така нататък. Тоест, изцяло изкривен, т.е. точно обратното. Този документ е точно обратното от това, което се твърди. Обаче това е изключително, става много известен този документ и се разпространява навсякъде. Точно като пример за зверствата на Съветския съюз и какво извършват нали, на тоталитарната държава, на тоталитаризма в Съветския съюз. Това е едно на ръка. Другото, което също трябва да се спомене, е, че и при атентата срещу папата, в който се търси българска съда и вече това е напълно дискредитирано, се лансират тези се лансират точно от такива места, като Свободна Европа. И от такъв тип, да го наречем, български имигранти, които всъщност целят очерняне на българската държава по този начин, на социалистическата държава, защото твърдят откровени лъжи. Така че искам и друго само последно да спомена, защото е свързано до някъде с Свободна Европа, макар че не е директна връзка, но е пак във връзка с това, с лансирането на тази идея, че България, видиш ли, е виновна за атентат срещу католическия папа Йоан Павел II, нали, срещу защитника на свободата и така нататък. Значи, и това е много интересно, защото е свързано с личността на Джон Дими Паница. Не знам нашите зрители дали знаят кой е Джон Дими Паница, обаче това е една фигура, която той е един от основателите на Американския университет в Благоевград. Този също така е финансирал Института за изследване на близкото минало, изключително антикомунистически think tank, където точно сегашните историци, които се лансират в момента, излизат от този Институт за изследване на близкото минало. Той човек също така има в момента училище за политика, което е на негово име.
и е погребан с почести и просто българската държава с Има и улица в София. Това е на доста централно място. Да, и този човек всъщност работи в Reader's Digest, което пак е едно списание, свързано с американската психологическа пропаганда по време на студената война и има документ открит, има информация за него, че той основно лансира тази теза за да се търси българската следа. Значи той с целта на очерняне на българската държава на всяка цена се опитва да лансира тази теза. И там има една известна, не мога да се сетя точно, журналистка, която започва да разпространява тази, тя след последствие е оборена изцяло от тази теза, която всъщност работи при него в Reader's Digest, където той е главен редактор на това списание, Reader's Digest. Така че и тук само едно леко анекдотично, но то се вижда примерно как класовата принадлежност на тези хора определя техния бесен антикомунизъм. Самия Дими Паница в някакъв разговор казва с яд, това е 70-те години, на някакъв негов служител, най-хубавата сграда в центъра на София ще да бъде моя, до цар-освободител, ако не бяха комунистите. Тоест, това е един човек, който произлиза от тези придворни буржуазни родове, които всъщност, нали, неговия комунизъм е също класово обоснован антикомунизъм. Да. Така че това исках да кажа за Свободна Европа и за тези медии. Добре, понеже ти спомена тук и идеология, и класова принадлежност на определени личности, които определят, нали, техното съзнание и така нататък. Арто, искам да се обърна към теб тук в края на предаването да кажеш няколко думи, понеже ти си все пак нашия специалист по идеологиите. Как това е подплатено идеологически? Тоест, как гледаш на това именно от гледна точка на идеологически натиск, който се упражнява, нали, едно време в рамките на студената война, сега в рамките на новата студена война, може да се каже. Как виждаш позицията именно на такива организации, които представят хора като Ваня Григорова и позицията срещу войната, срещу това, което е натворил вече до сега, нали, в Украйна, на украинска територия, американски империализъм, натовски империализъм, ако щеш. Как гледаш на това от гледна точка на идеология? В смисъл, ако погледнем именно така, т.е. идеологически, какъв е интереса на американски империализъм да злепоставя България? И то в очите не само на Запада, не само на хората, примерно, не знам, в Америка някъде северна, а също и в очите на самите българи, които са привърженици все още на тази митология, че, нали, Запада, там е щастието, там е доброто и т.н. Ами, Боян, да започна, може би, отговаряйки директно на последния ти въпрос. Всички знаят, че България е слабото звено в антируския фронт в НАТО. Това вече не подлежи на съмнение даже от страна на самите американци, защото постоянно се пишат статии и изказват мнение, че България по някакви странни причини, голяма част от българското население не вижда Русия. Това аз веднага отговарям. Те казват, че руската пропаганда работи там. Просто ние сме с слаб ум, слаб така. Да, това е може би вулгарният отговор, защото руската пропаганда според мен е много слаба, ако да не кажем напълно отсъстваща в Европа, ако я сравним с съветската пропаганда, примерно. И тук, между другото, има една интересна връзка с елегантният разказ на Божин относно идеологията и Радио Свободна Европа и сега Свободна Европа, защото първото, което може да добавя към казаното от Божин и казаното от теб, Боян, е, че идеологическата битка между два политически противника, както знаем от историята, винаги предшества и съпътства политическата борба. Нали, без нея не може да има политическа победа. И тук се сещам един пример, който е директно свързан с разказа на Боян за Свободна Европа. Значи това става може би в края на 40-те години, точно преди създаването на Радио Свободна Европа, и президентът Труман свиква координационен съвет, нали, защото тогава вече започва официално студената война, борбата за удържане на съветското влияние в глобален мащаб. И тук да припомним на нашите зрители, че 1946-1948 година Съветският съюз е най-влиятелната държава в света от гледната точка не само на повечето от европейски държави, където антифашистката борба се водеше предимно от така наречените леви сили днес, но предимно социалисти, комунисти и социал-демократически организации в Италия, Франция,
Белгия, Холандия, самата Германия, Гърция и включително и България и Югославия и така нататък. Но ако излезнем от Европа, целият колонизиран свят по това време гледа към Съветския съюз като просто алтернативата за бъдещето, като своята алтернатива, като една версия, която е най-желана. Нали? А същевременно богатите капиталистически страни и самите капиталисти като класа са мъртво оплашени от Съветския съюз, защото това е една алтернатива. Съветската икономика расте в рекордно бързи темпове през 30-те години и продължава да расте, така нареченото съветско икономическо чудо, 40-те години до средата на 50-те години, когато Съветския съюз се вдига на крака след тоталното унищожение, нали, по рекордно бърз начин. Но това е история, която може би ние пак трябва да направим един допълнителен епизод и да проследим. Както и да е. И президентът Труман свиква експерти и ги пита: къде е силата на съветската държава и на съветската политика? Къде е слабото им място? Нали? Как може най-ефикасно да се борим срещу този нов глобален противник, който директно застрашава капитализма като такъв? Не само във военно отношение, но тогава и икономическо отношение и така нататък, като модел за бъдещето. Нали? И тогава големият физик, унгарски физик, той е унгарски евреин, бяга от семейството му, бяга по време на неонацистският режим на Хорти, генерал Хорти в Унгария, Джон фон Нойман. Той е един от главните физици, работещи по атомният проект Манхатън в Щатите. Той е един от първите кибернетици, които залагат основите на кибернетиката и така нататък. И Джон фон Нойман изказва следната мисъл. Той казва: главното оръжие на Съветския съюз не е тяхната армия, не е червената армия, нали, най-мощната армия по това време, победила изключително силната армия на Обединена Европа под нацистското знаме. Да. Но винаги подчертавам Обединена Европа, защото, нали, там участваха дивизии от цяла Западна Европа и така. И от източна също, между другото. Не толкова големи. Точно така. Точно така. И фон Нойман казва: главното оръжие на Съветския съюз не е червената армия, не е даже и плановата икономика, която, нали, особено по това време се смята за много по-рационална от хаоса, предизвикан от по днешно време също би трябвало да се смята така. Другото, да. Разбира се, от моя гледна точка, поне, или от наша гледна точка. Но това пак заслужава допълнителен епизод, между другото. Дебатите около плановата икономика през 40-те години, 50-те, 60-те. Или днес в Китай. И до днес в Китай. Той така спасява капитализма, нека не забравяме. Да, и фон Нойман изказва следната мисъл: главното оръжие на Съветския съюз е новата политическа форма на организация на държавата, включвайки и идеологическата й структура. Той казва: главната иновация на съветската държава беше Ленинската партия от нов тип, така наречената партия държава, която се състои от професионални, преди революционери, по времето на Ленин и Сталин, така нататък, ранният съветски социализъм, но в последствие, 45-67 година, това е държава, която се състои държава партия. И там има, според фон Нойман, една такава държавата функционира като един вид армия, нали, с тази иерархия, с поемането на отговорност от различните нива, офицерски нива и така нататък. И той казва: ако Съединените щати и Запада, предвождан от тях, искат да спечелят война срещу един такъв противник, трябва да копират и да въведат определени структури, чрез които, нали, да придобият такава ефективност спрямо съветския враг. И една от тези точки е да има някаква нова форма на идеологическа борба, която е централизирана и систематизирана. И се води от професионални, да кажем, журналисти, както примерно Радио Москва. Той дава този пример, фон Нойман. И това е една от причините Радио Свободна Европа да бъде създадена по модела на професионалните кадри, които по това време ръководят съветската идеологическа борба. И Труман, президентът, остава изумен. Той просто не е осъзнавал, че политиката има такова измерение, че кадрите решават всичко. Както един той е изключително посредствен, Труман. Да, както и тогава американците де-факто въвеждат, копирайки от своите политически врагове, определени
структури, които създават кадри. И Радио Свободна Европа се гради на този принцип, поне според гледната точка на фон Ноймен. Но тук в заключение бих искал да свържа като добавка. Тази идеологическа борба се води от Свободна Европа днес в България, защото ние сме слабото звено, нали, в мобилизацията срещу Русия. Но според мен тук кандидати като Ваня Григорова също водят умела идеологическа борба. И само искам да цитирам на 2 юни Нова.bg, сайтът на Нова, нали, Нова.bg публикува обобщаваща кратка статия на едно интервю на Ваня Григорова в студиото на Фокус. И статията се казва: Ваня Григорова, няма да подкрепим експертно правителство, но тук искам да подчертая един пример, показвайки, че идеологическата борба винаги съпътства политическата борба, в този случай предизборната кампания. И Ваня казва нещо много интересно, което според мен също заслужава един нов епизод. Просто да го осмислим това казаното от нея. И тя, статията цитира Ваня Григорова: опитвам се да преформулирам по някакъв начин етикета ляво. Защо? Защото опитвам се да преформулирам, Ваня Григорова казва, цитирам, по някакъв начин етикета ляво. И за да постигнем това, ние, казва тя, ние коалицията, нейната коалиция, не се определяме като леви, а като социални и проработнически. И тук искам да отворя една скоба, може би за бъдещ епизод. Това е пример на идеологическа борба, че промяната на фундаментални идеи, чрез които се води една политическа думички, чрез които се осмислят неща, които се случват в живота ни. И тук Ваня Григорова, според мен, прави нещо много важно. Понятието леви днес е унищожено. То означава всичко и нищо. Нали? Защото в Щатите понятието леви по този начин се определя примерно Демократическата партия, която няма нищо общо с идеята за ляво в класическия смисъл. В България също може да въведем това, че БСП може да се определя като лява партия, но в момента БСП не води лява политика. Нали? Така, и няма дори лява програма. В смисъл, и няма дори лява програма. Тогава как може? Нали? И какво означава проработническа програма? Нали? Защо Ваня Григорова сменя акцента върху това? Нали? Естествено, това е много логично нещо, което и прави чест и което много български гласоподаватели инстинктивно разбират и все повече от тях ще продължават да разбират, защото не трябва да забравяме, че повечето от българските граждани, които гласуват или биха могли да гласуват в едни такива избори, са наемни работници. Това също трябва да се върне в лексикона на предизборните кампании. Точно това прави Ваня Григорова като пример на ефективна идеологическа борба. Независимо дали в този цикъл на избори тя ще спечели 7% или 3%, но това са такива... идеологията е на ниво стратегическа борба. Нали? Ако взаимстваме от военната теория, военната мисъл, нали, войната се води на 3 нива, съвременната война, тактическо, оперативно и стратегическо ниво. Нали? Идеологията се води на оперативно и стратегическо ниво. Ако направим този паралел, и според мен би трябвало да се върнем към тези идеи в един следващ епизод, защото това, което тя прави с избора на тези термини е нещо много важно и нещо много смислено. Ето, аз правилно казах, че Арто е все пак специалист по идеологите. Не мисля, че това доста добре прозвуча сега. Ти, Божине, си специалист по история. Благодаря ви за това участие и